В България безработицата продължава да намалява, като в края на миналата година се е понижила до 6,1%, показват последните данни на Евростат. На фона на това обаче остава проблема с липсата на работна ръка в някои сектори. Затова най-важната ни задача е да задържим у нас младите, като им предложим добра работна среда и конкурентно заплащане. Това заяви вицепремиерът Томислав Дончев на откриването на 18-то издание на Дни на кариерата в София. Най-сериозен недостиг на работна ръка се усеща в производството. Не само в производството, в туризма, но в производството е най-тежко. И там е на всички нива. Не говоря само за инженери, където буквално говорим за глад, квалифицирани работници, изобщо даже не квалифициран, работна сила. И столичната община очаква новите си стажанти, съобщи кмета Йорданка Фандъкова, която традиционно присъства на откриването на форума. Тя посочи, че в София е концентрирана почти 22% от работната сила на страната. Освен общината, на дните на кариерата, новите си служители търсят още 130 компании от цялата страна. Идеалният кандидат е този, който има желание да работи, креативен е. При нас много важно е да работи на смени, т.е. трябва, нали, да е по гъвкав с работното време. Кандидат трябва да бъде уверен, да има желание и хъс за работа. Да притежава най-вече мотивация, хъс, за желание за постижение и щипка реализъм. Веднага след официалното откриване, залата се напълни с хора, търсещи новата си работа. Сред първите от тях срещнахме студентите Валентин и Фатие. В момента уча статистика в Софийския университет и тук съм за да търся стаж или работа, евентуално. Търси си работа или стаж, нещо с което да започна като да дам старт на своята кариера. Ами аз нямам опит, така че нямам такива изисквания като за заплата в момента. По-скоро търся място, на което да науча много. Ами минимум 1000 лева. Бруто. И не на последно място няколко съвета от вицепремиера Дончев, за да сте удовлетворени от себе си. Ако това, което работите днес, не ви задоволява, ако работодателят ви не ви цени достатъчно, намерете друг. Ако на работата, която сте в момента, ви е скучно, намерете си по-интересно.